Усмихнати с приподигнато настроение, десетки жители и гости на Приморско изпълниха централния градски площад. Днес те имат двоен празник. Освен Деня на славянската писменост и култура, отбелязват и официалния си празник на града. Той бе съпътстван от множество прояви седмица преди това, но в кулминация се превърна програмата тук на лятната сцена в центъра на курорта. Пожелаваме на целия град много здраве и успехи напред. Ами какво си пожелаваме? Естествено много здраве и успехи и най-после образованието да стане приоритет в тази наша държава. Пожелавам на всички жители и гости на град Приморско много здраве, защото това е най-важното, което трябва да притежаваме. Успехи и силен дух. Под звуците на националния химн бе издигнат родният трибагреник, както и официалния флаг на община Приморско. За двойния празник кметът на общината поздрави всички дошли на градския площад. Ами аз искам да честя празникът на всички българи първо, понеже това е един празник, който е един от най-почитаните и най-българските празници. Веднага след официалната част на сцената се качиха малките певци от вокална група Морска звездичка. Те зарадваха всички с изпълненията си и получиха заслужени аплодисменти. И докато някои се забавляваха с музикалната програма, то други побързаха да потърсят сянката на разпънатите маси пред скарите.